Здравейте хора и добре дошли в част 3 от поредицата "Как рейтвам любимите си храни" от 1 до 10. Така, да видим сега какво ми се пада. Пада ми се боза, бозата я слагам да номер 7. Риба на чорба. Ами риба на чорба по принцип не обичам, така че я слагам на 8 място. Шонк салата, не обичам шонк салата, номер 9. Прошия също не обичам, номер 10. Миш-маш, по принцип миш-маш трябваше да е на 10-то, защото въобще не обичам миш-маш, ама го слагам на 6-то място. Пататник, номер 4. Шкембе-чорба, номер 2. Банза, номер 5. Кебабчета, номер 1. И номер 3, кое ще бъде? Таранто. Добре. Напишете в коментарите дали тази класация ви харесва и дали искате да правя още такива класации, как рейтвам храните. Напишете ми в коментарите. Айде, чао, без за сега.